Над 350 състезатели взеха участие на държавното първенство по скокове на батут за всички възрастови групи. Сливен бе домакин на състезанието по акробатична пътека и двоен мини батут, а ямбул на скоковете на батут индивидуално и синхрон. Старозагорци спечелиха 15 златни медала. Първа при 10 годишните момичета на батут е Петя Дончева, шампион при момчетата на Батуте Йоан Желев. Диляна Маркова спечели златото на Батут при 12 годишните момичета, а Мариан Михалев е победител на Батут при 14 годишните. При 16 годишните девойки първа е Ивета Танасова. На скокове на пътека шампиони са Цветилин Тодоров при 10 годишните и Йонко Дончев при мъжете. На двоя мини Батут спечели Виктор Марков възраст до 10 години, на синхрон Илян Ханзъров и Драгомир в при 10 годишните са с златни медали. При момичетата до 12 победители са Анита Макулова и Деляна Маркова. При 14 годишните Петко Станко с партньор и Вилин Йорданов от Ямбул също са с златните медали. Ивета Танасова с партньорка Елена Иванова от Ямбул победиха при 16 годишните. Със сребърни медали на двойн мини батут са Мартин Димитров и Деляна Маркова. На батут втори останаха Мартин Димитров и Пет Костанков. Трети на синхрон са Виктор Марков и Александър Димов, а на батут с брон завърши Анита Макулова. Предстои подготовка за Световното първенство, което ще се проведе от 7 до 17 ноември в Арена Армец в София.